They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Вече трябваше да сме пристигнали на горския фест. Хайде, сега да не мислим за тази ситуация и да мислим за други неща. За момчета! Точно от този вид мисли исках да се отърва. Забравих, че Декстър ще води Рейвън на кино тази вечер. Кой знае, може пък да не мине много добре. Мисля да си сложа тази гривна, а може и този пръстен. Ще ми отива и с тази огърлица. Това е само кино вечер, Рейвън. Не е годишния бал. Знам. Май съм по-нервна, отколкото очаквах. Защото това ще бъде моята първа истинска среща. И то с Декстър. Това е той. Извинявай, не си давах сметка, че главата ти е дървена. Тоест, че вратата ти е глава. Тоест, ето ти цветята. Благодаря. Много са... чудесни са. Как забравих кралица на мрака цветя? Няма нищо. Просто ще ги поставя във водичка. Колко съм непохватна. Ужасно съжалявам, Декстър. Не, аз съжалявам, по моя вина е. Определено е по моя вина. Наистина много съжалявам. Аз толкова съжалявам, че съжаляваш. Това място е толкова модерно и... Може би трябва просто да отидем да поседнем. Внимавай, Рейвън! Как ли стана това? Да донеса ли нещо за похапване? Сега ще отида. Не, ще остана. Не, ще отида да взема нещо. Искаш ли? Аз искам. И ми се ходи и до тоалетна. На теб не те ли се ходи също? Стига! Рейвън? Декстър, аз трябва да ти призная нещо. Аз съм... наистина, много се притеснявам. Ти се притесняваш? Аз се притеснявам. Значи имаме нещо общо. Но наистина няма за какво да се притесняваме. Нека просто да бъдем себе си и да се насладим на вечерта. Но, Рейвън... Шш! Ето започва. Нямам търпение да видя какво ще се случи. Told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're